Здравейте хора, днес ще ви представим нашия сандвич Милано. Нарязваме фокачча с маслини, намазваме хубаво с крема сирене и след това добавяме 2 парченца прошуто. Слагаме сирене ементал, намазваме с маслинова паста и добавяме каперси. Малко микс от свежи салати и нарязваме няколко парчета с домати и добавяме към сандвича за свежест. Следващата стъпка е да сложим сандвича в грила и това е крайният резултат. Бързо, лесно, вкусно и здравословно.